Здравейте хора, аз съм TheGamer.bg и днес ще направим канал ревю на The Brutal. Тук в YouTube пише The Brutal и това е канала. 377 абоната. Влизате в канала, абонирате се. Най-скорошно преди 41 минути. Thanks for моят канал. Epic Moments, нали, Epic Moments, това му е първият клип, един от най-известните. Опа! И тук има яки клипове. Между той прави giveaway на всеки 100 или 50 абонати. Ето, сам намеря giveaway. Теглим giveaway. И той прави банери. В канала му има ревюта на канали, спинъри, какво друго, giveaway, геймплейове. За 10 месеца добре се е развил, 300 колко абоната. Трябва кога има най-стария клип, нека да видим. 1 месец, 3 месеца, 6 месеца, 10. Ето това е. Кликате на който искате клип, който сте гледали. Видите един лайк и в коментари какъв пишете. Добре. Дай някой да намалим музиката, че е яко е надолу. И в коментари ще дебил. Така. Помислите от мен, дано клипът ви е харесал, ако така не забравяйте се абонирате, да лайкнете видеото. И от мене